Здравейте! С напредване на възрастта кожата става по-тънка, по-отпусната и това е предпоставка за появата на бръчки, първите признаци на стареенето. Как да предотвратим това и то в домашни условия, избрах да ви разкажа днес, като ви представя едни продукти от Oriflame, които като добавим към рутинната грижа за кожата на лицето, ще забавят тези процеси. Това е първия продукт, възобновяваща пилинг маска. Маската е с изключително деликатни ексфолиращи частици. Нанася се вечер, тъй като трябва да избягваме прекия контакт с слънчева светлина, един плътен слой на кожата на лицето с леки масажни движения, максимум 2 пъти в седмицата в непоследователни дни. Нанася се като избягваме зоната около очите. Знаете, там кожата е по-тънка и по-чувствителна. Оставаме да подейства 10-15 минути, след което измиваме с топла водичка и само с потупващи движения подсушаваме своята кожа. Така ще имаме една по-гладка, по-стегната и по-сияйна кожа, добре почистена. Маската е подходяща за всеки тип кожа, тъй като съдържа една незаменима съставка. Това е масло от шея. Маслото от шея е с богато съдържание на масни киселини, олеинова, стеринова киселина, витамин А, витамин Е и съдържа липиди, които са сходни до тези на нашата кожа. Така вече почистена кожата, преминаваме към една терапия с полипептидните ампули на Proseuticals, отново на Oriflame. Виждате ги. Осигуряваме 7-дневен курс, както ви казах, за по-стегната и повдигната кожа. Полипептидните ампули имат две активни съставки – полипептиден разтвор и Tensor Mesh актив. Тези съставки спомагат за вътрешното засилване производството на колагена, предотвратяват естествения разпад, намаляват появата на бръчки и правят кожата по-стегната. Мултипептидният разтвор е в съотношение 0,5%. Той се извлича от никотина силвестрис. Помага за повишаването на колагена и забавя появата на бръчки. А Tensor Mesh актив е 4% екстракт от Avena sativa, това е сорт овес, който помага за стягане на кожата, тъй като това, знаете, овеса е богат на захари. Образува една непрекъсната мрежа от сложни захари върху кожата на лицето и мигновено я повдига нагоре. Намалява сухотата, лющенето, сърбежа, лишичета някъде, ако са получили, като стимулира производството на хидратация. Така кожата ни ще бъде успокоена и балансирана. Витамин Е пък, който се съдържа в тези ампули, ще ни защитава от антиоксидантите и ще подобри защитната бариера на масните киселини. Полипептидните ампули са издържали всички дерматологични и потребителски тестове. Освен външната грижа за кожата на лицето, обаче, аз ви предлагам още едно много мощно средство, а именно нашите омега-3 от серията Уелософи, отново представени ни от Oriflame. Омега-3 е хранителна добавка. Тя осигурява есенциални масни киселини, които са много важни за здравето на кожата. И не само за кожата, но това ще ви разкажа в едно от следващите видеа. Аминокиселините, които поддържат кожата хидратирана отвътре и я предпазват и от възпаления.
Приемат се 2 капсули с храната, обикновено на обяд, така да речем, и общото състояние на кожата видимо ще се подобри, ако я третираме както отвън, така и отвътре. Не точно третираме, а подпомагаме регенерацията на младите здравите клетки. Кожата ни ще бъде по-хидратирана и по-малко податлива на възпаление и зачервяване. Тези 3 продукта са достатъчни за цялостна грижа за кожата на лицето. Какво правят те? Обобщено сега ще ви кажа. Пилинга подготвя кожата за цялостното усвояване на полипептидните ампули. Ампулите ще стимулират регенерацията на кожата и ще я стегнат, а омега-3 ще поддържа хидратацията и ще ни предпазва от възпаление отвътре. Тази комбинация от тези 3 продукта ще направи кожата ни по-стегната, по-гладка и по-сияйна, и то в домашни условия. Пожелавам ви да постигнете кожата, за която мечтаете. До скоро от мен!